Здравейте, сега ще ви покажа два начина, по който може да забързате компа ви. Първият начин е отваряте My Computer. Ето вижте как се отваря. След това няма да се отваря така. Ето и заради. Изберете диска, аз имам само един. И цъкате десен бутон върху диска. След това цъкате Properties. И трябва да ви излезе едно такова прозорче. След това може да затворите моят компютър. И това лилавото или розово пространство е свободното пространство. Аз имам 99,7 гигабайта. Синето е заето 133 гигабайта, а капацитета е 232 гигабайта. И цъкате Disk Cleanup. Изчаквате. След това трябва да ви излезе едно такова прозорче. Това също може да го отворите. Изчаквате да заради. И като заради, маркерът ще ви излезе още едно прозорче. Маркерът всичките файлове, които са там, ще ги видите. И цъкате ОК. След това ще ви излезе някакво съобщение, цъкате и започва да се пуска диска. Втория начин е да си дефрагментирате компа и така изгледа. Значи, цъкате Start Manual Program, Accessory, System Tools и Disk Defragmenter. Аз това ще го спрям. Също не трябва никакви неща да правите, когато ви се дефрагментира компютъра, защото много ще ви бави, ще ви нерви. Това трябва да го оставите за 2-3 часа така да седи. Иначе цъкате си диска, аз както казах, имам един, цъкате например C, цъкате анализ и чакате да се анализира. След това цъкате това ще ви излезе на прозорче и цъкате не view course обещани дефрагмент и сте готови. Това от мен, много съм помогнал. Чао!